Здравейте, скъпи приятели, след въпросите от нашата електронна поща, Радостин Георгиев се интересува дали Клер Уилямс е точният човек да наследи мястото на баща си и да води отбора на Сър Франк в бъдеще. В спорта, не само във Формула 1, често пъти децата не могат да достигнат нивото на родителите си. Дали Клер Уилямс е правилният човек да води отбора на Уилямс, е трудно да се каже, тъй като самата тя няма да бъде никога в позицията, в която беше баща й. По-скоро тя е един от хората, които в някаква степен участват при взимането на решения в Уилямс. Знаете, че основен съдружник в самото предприятие, най-после сър Франк бе склонен да продаде част от акциите в него, е Пади Уолф. Така че в чисто технически план в момента Пади Уолф е човека, който трябва да изведе Уилямс, който трябва да ръководи Уилямс в следващите няколко години най-малкото. От Диско е човека, който трябва да води финансовата, маркетинговата политика на Уилямс. Сега след изтеглянето на Мартини нещата стават много сложни за тях и в тази посока. А Клер е по-скоро човек, който би трябвало да дава една енергия в отбора, една организация в отбора, която тя мисля, че успява да прави. Едва ли в нея е проблема в момента в екипа. Как ще се сработят тримата, в каква перспектива нещата ще започнат да се променят, защото все пак Франк още участва при взимането на някои решения, макар и от дома си, макар и от леглото си и така нататък. Още е много рано да се каже и действително не смятам, че Клер изобщо някога ще бъде в позицията да ръководи отбора си, дори по начина, по който, примерно, Мониша Калтенборн ръководеше Заубер. Така че факт е, че тя има и различно образование, че едва ли би могла изобщо да се справи с целият този бизнес, тъй като не познава абсолютно цялата специфика, така както баща си, примерно, в миналото. Но честно казано, наистина мисля, че Уилямс тепърва ще се променя и дано в крайна сметка да намерят верния път, защото тя по-скоро трябва да води преговорите за мястото на Уилямс в бъдещите структури на Формула 1, за ограничението на бюджетите, за един куп детайли, които са под нейно ръководство, от които зависи много, но в крайна сметка не всичко. Така че това е, което бих могъл да кажа по темата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.